Гледате моето ток-шоу "Споделено с Камелия". Всеки делничен следобед по TV7 аз ви давам възможността да се запознаете с различни хора с интересни истории. Ако и вие имате какво да ми разкажете, трябва само да се свържете с екипа ни на телефоните, както виждате на екраните си. Вече са изписани, или да ни пишете на посочените адреси. Темата ни днес е доста гореща и нищо чудно след предаването да се отправите, аз вече се разгорещих, директно към някоя дискотека. За флиртовете и танците ще разговаряме днес. Но преди да ви срещна с първият ни гост, искам да ви загрея с едно впечатляващо, колко съм дървена, еротично шоу на група Dangerous. She was checking up on me from the game. She was spitting in my ear. You would think that she knew me. Decided to cheat. Conversation got heavy. She had me feeling like she's ready to blow. Watch out! She's saying, "Come get me." So I got up and followed her to the floor. She said, "Baby, let's go." When I told her, I said, "It's showtime." Dangerous. Samina mina waka waka Samina mina sakarewa. This time for Africa. Samina mina waka waka Samina mina sakarewa. This time for Africa. Лака, съблазняващо изпълнение, за което и от името на зрителите благодаря. Нека аплодираме менеджера и продуцент на Дженджер Христофор Хинков. Къде по-обичаш?